че очите на българския народ започват да се отварят и че ние ще сме твърдо решени да доведем нашата борба до край. Празнуваме това, че учредяваме нашата гражданска инициатива, която ще използва различни средства за борба, за да се стигне до един такъв момент, в който ние да изчистим всякакви пречки пред развитието на нашата държава. Нашата инициатива е срещу незаконното наплуване на мигранти в България и за охрана на българската граница. Тя също е и за опазване на етническия мир в България, както и изобщо на мира в България. Ние сме притеснени от това, че в нашата държава нахлуват хора без документи, хора с неустановен произход и че с нашия народ се извършва една голяма измама. Използва се нашето милосърдие, нашата състрадателност и под предлога, че тук влизат сирийски бежанци и ние участваме и им помагаме, защото те не могат да преживяват. Всъщност тук влизат хиляди мъже с неясен произход, основно с произход от Афганистан, който се разбира по езика, на който говорят. И ние не знаем за тези мъже нищо. Ние не знаем дали те са жертви или те са главорези на жертвите. Не знаем дали не са бойци на ИДИЛ, не знаем дали са радикални ислямисти или пък в най-добрия случай те са едни икономически мигранти, които са решили да се възползват от Европа, да се възползват от нейните социални помощи и да се възползват от плодовете на нашата цивилизация и култура. Те обаче, както виждаме, изобщо не уважават нашата цивилизация и култура. Има достатъчно много доказателства за това. Затова е изключително важно границите да бъдат затворени и процедурите, по които ние допускаме тези хора сред нас в нашето общество, да бъдат много ясни, много точни, много прозрачни и с много високо ниво на достоверност. Защото ние не можем да си позволим да напълним нашата държава с хора, които нямат българско самосъзнание, а същевременно те им притежават български документи за самоличност. Тези статути, които им се дават, са с изключително висока степен на интеграция. Статута на бежанец не означава статут на човек, който бяга от война. И това е втората голяма манипулация, която се прави с нашето общество. Статут на бежанец означава някой, който е преследван в своята държава по политически причини, по религиозни причини или на някакъв друг подобен признак. Те са изредени в закона абсолютно ясно. Няма никаква причина на тези хора да им се дава статут на бежанец, още повече, че те не могат и да докажат, че към тях лично се извършва преследване. Когато се говори за война, тогава се използва друг статут. Временна закрила, се казва. Той се дава върху цялата държава, върху всички хора, които идват от една държава. Временната закрила предполага след известно време, когато се реши проблема, тези хора да се върнат в държавата си. Докато статута на бежанец и хуманитарния статут, които са част от международната закрила, те предполагат тези хора да останат тук завинаги. Няма нищо международно в международната закрила. Това е всъщност българска закрила. Ние поемаме отговорност върху тия хора. Ние ще трябва да се борим, да ги обгрижваме, да ги интегрираме и да поемем всички разходи върху тях. Те след 3 години имат възможност да станат български граждани. Тогава те ще могат да участват в избори, да си правят политически партии, ще могат да бъдат достатъчно много, дори да опитат да променят конституцията. Ще могат да се оплакват в ООН, че ние не спазваме техните права и примерно ние им позволяваме да имат 5 съпруги. Знаете ли каква информация достигна при нас? Че когато влезе един афганистански гражданин, той записва в документите първата си съпруга, а останалите 4-5 ги записва, но на графа особени белези. Защо изобщо се води тази информация? Това означава, че се планира един ден всичките тези хора да се съберат със семействата си. А те никак не са малко. До момента се говори, че около 33 000 човека са влезли в България и са се регистрирали. Друга голяма измама, която извършват нашите власти, е, че ни обясняват, че регистрацията по Дъблинското споразумение едва ли не е някаква регистрация в регистър. А това не е така. Регистрацията представлява тези хора,
хора да бъдат принуждавани да подават документи за статут в България. Те реално стават част от нашето общество. И трябва много добре да помислим какви хора стават част от нашето